casa, a senhora diz. Aí. E a samba em ter moncheta, e a samba em ter moncheta, da choca me pipera. Черния пипер е сватбена игра, в която младите ергени и мъже, участващи в сватбата, имитират незнанието на младоженика какво да прави в този момент с булката. Всичко това е придружено и с много смях и веселие. Тези чучули, символизиращи мъж и жена, олицетворяват свекъра и свикървата. След като е оповестено, че булката е както трябва и семейството вече ще съществува, хората казват, важни са младите. Свекъра и свикървата, огън да ги гори. Yeah.